अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। Обещания Месия, основател на Джамата Индия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, и неговите книги, когато се чете неговите книги, дали са положително действие, дали е негативно, Хазрат Муслим от втория халиф след обещания Месия е казал на нас една случка. Той е казал, че аз се помня една случка и от това се личи, че той е разказал, че тези организации, които когато нещо помощ или дарение има, един говори за позитивно, един говори за негативно. И тези, които говорят, те не говорят от сърце, даже съвсем различно състояние има. Против другата група говорят. Хазрат Муслим е казали, че някога това се влияе върху вярата и то негативен начин. Молви Ахсан Сахеб е разказал на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че Молви Башир Ахмад Сахеб е бил Мухаммад Ахсан Сахеб е бил против Масия Мауд алейхиссалам и Молви Башир Ахмад Сахеб винаги е казале че четете книгата на Барахина Ахмадия на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и е казале, че този човек е много добър, който е писал тази книга. И един ден аз съм казал на него, на Молви Мухаммад Ахсан Сахеб е казале на Молви Мухаммад Башир Сахеб, че айде да правим една дискусия, да водим една дискусия, но какво ще бъде състоянието? Ти разказваш, като ти да четеш противен начин книгите. Аз съм против, затова аз положителен начин ще чета книгите. И 7-8 дни те са решили и са чели книгите. Резултат това е излезнало, че аз, който съм бил против Мухаммад Ахсан Сахеб е казал, че аз съм бил против, аз станал Ахмадиец
И този, който били с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, заговорили добро за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, той отдалечили, Молви Ахсан Сахеб разбрали и другия губили вярата. И затова Хазрат Масих Муд казали, че заради това такъв начин, когато има дискусия, тогава е загуба за човека, някога много вреди, те са такива и те са такъв начин, че всеки един човек не може да разбере положителен начин, ако като обвиняван начин иска да изкарва резултат, тогава може да човек да губи вярата. Книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много хора обвиняват на него и казват, че ние сме чели еди какво е писано или какво сме чели, защото те четат само заради това, че да обвиняват от неговите книги и после не гледат истината. И това нещо не е ново. Тези хора, които обвиняват или има и хора, които обвиняват на Коран също. Затова Коран самия Аллах е казале, Всевишния е казале, че това е за вярващите спасение и лечение, но жестоки хора, неверниците, има пълна загуба. Те ще бъдат далече от вярата. Още повече уминение има срещу Аллах, срещу Ислама, срещу Корана и срещу религия. И така трябва, може да е на книгата на Аллах, до тогава няма да имате полза, добра полза, докато чисто сърце няма да четете Корана. И за важността за намаз, Хазрат Муслим от втория халиф е разказали една случка от обещания Месия, че един път е станало така, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е отишли в делото, но делото е закъсняло време е дошло за намаз, въпреки че адвокатите казали, че не отивай, но той е отишъл да прави намаз. И времето на намаз са викнали за делото, но той е почнал той е правил намаз и когато свършили намаз, тогава е влезнали в съд и държавния закон има, че както е закона, че съдия може да взима решение срещу него, само да слуша на една страна, но Аллах е харесал на него това дело толкова, че той Аллах Таала е обърнал вниманието на главния съдия, че той е правил намаз и той е игнорирал неговото несъществуване и той делото е решиле за него. И делата са били заради баща му, но когато баща не е могъл да отиде, тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалам отиваше за делата. И за важността за намаз и начина както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е правил намаз, Хазрат Муслим от втория халиф след обещание Месия е казале, че как трябва да праваме, свикваме или да бъдем редовни с намаз с джамата, колективен намаз, че тогава трябва да взимате своята съпруга и децата, когато няма заради навик няма за колективна молитва, затова хора не разбират ценността на колективна молитва. И това адет, който има, това обичай, който махайте от себе си, иначе че да не правите самостоятелна молитва, сами да не моляте,
трябва да взимате своите деца или съпруга и заедно колективна молитва да правите. Когато обещания Месия не е могъл да отива в джамията, тогава той е вкъщи правиле колективна молитва. Може много рядко е правиле намаз сам. Често той взимаше нашата майка, значи неговата съпруга и правиле колективна молитва с майка, идвали са други жени също и често трябва да правите колективна молитва в джамията и ако някога не се случва се нещо, тогава той трябва да прави вкъщи с колективна молитва с семейството. Всекъде трябва да има колективна молитва, където има голям град, далече хора живеят, тогава кварталните членове трябва да подготвят къде трябва да събират заедно, където няма джами, там трябва да има центрове и хора да редовно трябва да правят намаз. Важността на намаз, ако са вкъщи, тогава трябва да правите намаз с семейството, за да деца да разберат важността за колективната молитва. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казали, че намаз трябва да правите с цялото, с всичките условия. С всичките условия трябва да изпълнете за намаз. Това е много прекрасен начин, но когато нашия мързелин ние намаляваме условията, тогава това е без файда и без действие. Красота на намаз тогава има, когато украсяваме намаз с всичките условия и ако условия не изпълняваме, тогава намаз не става намаз нещо. И такъв намаз никога не дава блага и беркет. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казали, че хората така правят намаз, както петъл кълве или когато яде нещо от земята. И такъв намаз няма да даде никога файда, такъв намаз е проклятие за човека. Един път някой е оплаквали на Хазрат Муслим Мауд, че нашите работници не ни казват асаламу алейкум или малките не ни поздравяват. Хазрат Муслим Мауд е съветвали, че заповед е равен заповед че за двама групи и за малките и голямите. Хазрат Муслим Мауд е чуле една поезия от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Ти отивай при тях, ти дали стават по-нисък от тях. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям заповеде, че ако един брат не слуша, тогава защо ние да не слушаме и да изпълниме? Значи ако това оплакване е истина, тогава това дело не е хубаво дело. Никъде тази заповед няма, че поздрав само малък трябва да даде, голям не. Ако ваши работници не ви казват асаламу алейкум, вие работодатели трябва да казват асаламу алейкум. Аз когато сам някога не, когато аз често аз казвам по-рано от другия, първо от другия казвам, ние трябва да бъдем добър пример за хората. Значи всеки нашия човек, който има пост и който ниво има, няма значение какъв ниво, кой ниво има пост, те трябва да бъдат, първо те трябва да казват, не трябва да чакат, че малък или работник да казва асаламу алейкум и да поздравява. Някои голями постове, хора има постове, те даже някога отговор не дават на асаламу алейкум и такива оплаквания има. Ако офицери има или главни работодатели, които има, или главни, които има, те толкова... Аз слушал съм оплаквания или без интерес
казват или въобще толкова тихо отговор дават. Значи в джамата на всека група трябва да преварва в поздрав. Една случка е разказали Хазрат Муслим Мауд, че противници как са били времето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Той казали, че октомври 1978 година той трябваше да отива за едно свидетелство и той, когато е върнал обратно, тогава за няколко дни нощували в Лахор град и къде той минаваше в Лахор град, хора са обиждали на него и много мръсни думи са говорили за него. Хазрат Муслим Мауд е казали, аз съм бил тогава 8 години и тогава съм бил с баща ми заедно. Аз тези хора, противници, както са обиждали на баща ми, аз не съм разбрал, но чудвах аз, че къде преминава баща ми, хора защо пляскат и защо свират. Аз помня, че един човек нямаше ръка и другата и резано е било ръката и е слагало превръзка и аз не знае, че заради рана или заради да крие това нещо и той ударише на резания ръка на друга, на здравия и високи думи обиждаше баща ми, че Мирза е страхувала и избягала и аз очудвал съм, че този човек, който ръка няма, иска да ръкопляска и дълго време съм наблюдавал на този човек от Лахор. Хазрат Муслим Мауд е дошъл в Кадиян с баща си, с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. В едно дело съдия е решили, даже от него са взели обещание, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам задължително трябва да бъде наказан. Той е разказал за тази случка. Хазрат Муслим Мауд е казал на едно място, писали на едно място, че един път той е обяснявал, че един път Хазрат Масих Мауд Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал за новобройното на мусулманите. Тогава те са били 700 последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху са мислили, че може би той затова е броил че той е мислил, че враговете да не ни унищожават. Съратниците са казали, пратеник на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям, сега ние сме 700, нема още трябва да мислиме, че някой може да ни унищожи. Колко силна вяра е било, че те са били само 700 и въобще не са мислили, че врагове може да унищожават на тях. Хазрат Муслим Мауд малко писале и казале, силата на вяра е много силна. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам разказале след това една случка, че един път той е бил в Гурдаспур. Аз съм бил там, но не съм бил в това събрание, когато е станало тази случка. Един човек ми разказале, че Хаджа Камалудин Сахеб и някои други ахмедици са били много притеснени и са казали, че еди кой съдия, при който има дело, той отишеле в Лахор и ариите са против нашия религия, трябва да бъде наказан. Може един ден да бъде наказан. Това ще бъде, вие ще служите на народа си. И той е обещал, че задължително аз ще наказвам на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам слушале и той е легнале. И когато той легнале, той е станале, взеле една страна и казале, подпирале на една страна и казале, че защо притеснявате? Някой може ли да вреди на лъва на Аллах, на Всевишния? И значи Аллах какво е наказале на съдия? Първо той е приместен биле от Гурдаспур, после
той губиле поста си и един друг съдия взеле този дело. Значи силата на вяра е много силна и никой не може да бъде срещу това. В джамата новите хора, които влизат, тогава може да има полза, че тези, които хора влизат, да има силна вяра, не само да увеличи броя на джамата, ако някоя къща 10 литър вода да има, мляко да има и 10 литър вода да слагат и не може да радва, че това е вече 20 литра мляко имаме. Радост това има, че мляко да увеличите и може стари ли са или млади ли сме, нашите вяри трябва да напредват и ние трябва да се трудиме за това. И 700 толкова силна вяра е било, че те вярвали са, че никой не може да ни вреди. И света е гледала че в същото дело едно място още Хазрат Муслим от втория халиф след обещания Месия казале, Хаджа Камалудин имаше навече много дълго говориле разговор. Той казале, че Хазур този съдия ще ви наказва. По-добре, че да одобриме с противната група. Хазрат Муслим оде седнале и казале, че Хаджа Сахеб някой не може да вреди на лъва на Всевишния. Аз съм лъва на Аллах, нека той да ми само да докосне. Двама, които са били съди, едния момче е станале луд и неговата съпруга е писала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и казале на него, че ти вредили си един мусулманин и затова твоето син е станале луд. И сега за другия внимавай. А този, който е биле съд, той казале, че съпруга ми говори прости неща, той не вярвале такива неща и той не обърнале внимание. И какъв резултат е излезнале? Че втория син е паднале в реката и потънале и починале. Той е отишале на река Рави и крокодиле хванале крака и потънале и той така е починале. Той така и ядосале или вредиле на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че цялото време на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам би казале стои направи, ако търсише вода, тогава не давале разрешение. И един път Хаджа Сахеб е казале, че малко вода и той е казале, че не ви позволявам. И втория, който съдия беле, на него също са преместили на друго пост, са взели друго място. И те са били жестоки хора и са искали да вредят на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и накрая са гледали своя лош завършък. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху е казали, един път съм отишъл в Дехли и той е разказале, че какво е случило. Той е срещнале на Лудихана втория, който на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам лошо начин е действале. И той е срещнале на сина на обещания Месия на втория халиф на гара и с цялата болка е казала, че моли от Всевишния, че Аллах да ми даде търпение. Аз много съм грешил. И сега моето състояние това е, че страхувам да не ставам луд. Хазрат Муслим Мауд е казала, че тези стихове са истински, за които Аллах Таала на своето доказва истина на своето пратеници и своето избрани хора. Хазрат Муслим Мауд е казале, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни разказале една случка, че един път е влизнал крадец къщата на Рустам. Рустам е бил много храбър. Той е воювале с сабия и той е биле, но той не знаеше да бори. Това не е, че който е добър войник, той може да се бори с
бори с крадеца и крадец е дошеле. Той опитвале, че да хване крадеца, но крадец знае да бори. Когато Рустам е гледале, че крадец е по-силен и Рустам самия казале, че Рустам е дошеле. И крадец, когато чуле думата и значи крадец не знаеше, че той бори с Рустам, но когато Рустам самия казале Рустам е дошел и крадец е страхувале и избягале. Той чрез тази случка ние съветвале, че някои хора такива думи разказват, че хората губят вярата и силата. И ако къщата на човек има огън, той не е толкова страхува, защото той опитва някакъв начин да гаси огън. И един човек тогава действа по лош начин, когато той не е в къщата и слуша, че къщата има пожар. Ако той гледа пожар, той не страхува чак толкова и той опитва да гаси този пожар. Една случка още, че той казале, че ако някъде се хвърлят бомбите, толкова не е опасно, колкото шум, когато дига, че там вече има там има бомби и някога такива новини дават страх за себе си да бъдете храбри и не трябва веднага да вярвате. Рустам, когато разбрале, че крадец е по-силен, но неговото име било толкова силно, че крадец е разбрале, че Рустам е дошеле и той е бягале, докато той така ние трябва да се припазиме от такива новини и също трябва да бъдем храбри, когато чуваме такива новини. Това, което дело Карамдин за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, за това е казали 1902 година, един човек Карамдин Езала Сиете Урфи правиле делото и в Джехлам са канили на него и той е януари 1902 година е отишеле. И това е първия успех, че един вид той отишеле в отговор да даде на армията, но пак толкова голяма тълпа е било от хората, че въобще нямате представа. И когато той отишеле на гарата на Джехлим, и тогава толкова много тълпа е било от хората, че нямаше място на тротуара и даже имаше извън гарата толкова хора са били, че не може да минава колата и тези организатори са подготвили друго място и Гулам Хайдар Сахиб, който е бил главен офицер, той много труден начин правиле за него пътя и са влезнали в града. И толкова хора са били, освен местните хора, хиляди хора са идвали от селата да гледат обещания Месия. Почти 1000 души са правили бед по това време и това място, когато той отишеле в съд, тогава толкова хора са били да слушат, че съд нямаше толкова място. Значи още първото дело били освободен с цялото уважение и е върнале обратно. И върнат се обратно и както той е казале, че така е увеличило брои и 1903 година очудвано е било, че джамата е увеличило брой и някога случвале 500 души на един ден писмо и за бета и неговите последователи не на 1000, а милиони са стигнали. На много хора са правили бед и толкова бързо расте се джамат и от Панджаб е излезнало джамат и на други щати и после други държави. Още е в неговия живот
разпространявало е джамата. Аллах Таала как наказва хора, които обиждат и които, както сте слушали на съдия случката на съдият, той разказал един път сме отишли на Лакнау, там имаше един ходжа Абдул Карим, който е бил против джамата Ахмадия. Той е след идването нас, той е произнесел един рече и той разказале една случка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и подигравале с случката. Тази случка е така е било че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е отишъл Дехли и там нашия един роднина и неговия Войчо не е биле истинско далечния Войчо. Той един ден е мислиле и той е правиле обличале на униформата на полиция и е казале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че аз съм инспектор и държава ми е изпратиле, че аз да ти заповядвам, че веднага да тръгваш от тук, иначе ще ти наказвам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам не обръщали внимание към него, но някои приятели са изследвали, че кой е този човек, който е като инспектор. Тогава той е избягале, защото той е бил фалшив инспектор. Молви Абдул Карим Сархади, който не е бил Ахмади, така е подигравали с тази случката и казали, вижте, той нарича се на пророка на Аллах и той е отишъл Дехли и един фалшив инспектор е отишъл. Той е излагале. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е биле в двора си и той е казале, че той е биле на покрива и тогава Молви Абдул Карим ходжата е казале, че когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е слушале, че инспектор е дошале, тогава той е оплашиле и на стълбите той е паднале и на лицето тогава хората са подигравали и смеели са, че той толкова страхували от инспектор. Но случката какво е станало след това, че как Аллах Таала наказва, който подиграва с пророка или пратениците на Аллах. Аллах е хванале на ходжата, той е спале на покрива и вечер е станале за нещо и нямаше нещо на покрив и той е паднале от покрива и паднале от етажа и него един крак се чупило. Ако той не знаеше, ако знаеше, че Аллах ще ми наказва, тогава никога няма да подиграва с обещания Месия. И така той починале, той трябваше да вярва. Такъв вяра не е помогнала на него. Когато няма невидимото, вярата тогава се силна има, който да вярва на видимото. Невидимата вяра в невидимото вяра е по-силно. Когато човек вижда пред очите всичко, тогава вярва, но когато невидими неща вярва, това е силна вяра. Значи веднага са разбрали, че Аллах Таала подигравка с пророците или хората на Аллах, когато някой подиграва какво има. Днес, който хора подиграват с пратеника на Аллах, Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, или обиждат на него. Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям е най-любим пророк на Аллах и нема хора, когато обиждат, Аллах ще прости на тях или игнорира за тях. Аллах Таала не. Всевишния Аллах е правиле за тях като един лош пример в света. И мусулмани не трябва да отмъщават чрез ръце или чрез оръжие. Трябва да търсят, трябва да отмъщават чрез молитвите. И това ахмадиците разбират много добър начин. И затова ние трябва да, нашата болка трябва да бъде в молитвата и най-важно това е, че специална молитва трябва да праваме за това. Хазрат Муслим от втория халиф след обещание Месия, синът на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале,
Още разказали за случката на ходжата, за ходжата как е паднале, че много хора са били такива, които са казали, че обещание Месия ще има краста. Аллах е дале на тях краста, болестта. Има хора, които са казали, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ще умре с чумата. Аллах е дале на тях чумата. И когато тези хора спред нас са били пример, че как Аллах отмъщавали, значи в себе си да правите така добра промяна, че света да разбере истината, че вашата упование на Аллах, вашата святост и вашите приети молитви, когато света да гледа, света да тича към вас и вие да бъдете един добър пример. Припомнете, че успеха на Ахмадият ще бъде с такива хора и вие да бъдете на това степен, това ниво и това държе. Когато ще постигнете или близо ще бъдете, тогава ако вие не изкарвате вашия крак вънка някъде, ако вие ще скрите, тогава около вас пак Аллах Таала ще изпрати хора и хора ще бъдат в джамата. Вие може да някъде да скрите, пак хора ще бъдат около вас. Едно място той е разказал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам отишли в Сиалкот и ходжите са казали, че който ще отива при Хазрат Масих Мауд, при Хазрат Масих Мауд неговия ника брака ще бъде развален. Ще забранили са на пътя и са събрали камъни, че който няма да спира, ще стреляме с камъните. И после са взели на сила на хората, че да не слушат речта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И един човек е бил инспектор на града и той е бил инспектор на полиция също после и той организирал за цялото, че той да подготви за мир или той да наблюдава всичко на този град Сиалкот. И тези хора, които са дигнали много шум и са създали раздор. И речта на обещания Месия е слушала инспектора също. И той е очудвале, че Хазрат Масих Мауд говорили срещу будистите, срещу християните. И ако той е чули против ходжите, няма обвинение на ислама. И ако каквото той говорили, той е величието на ислама е говорил. Тогава ходжи защо са били против обещания Месия, той е очудвале. Той е бил офицер на държавата, той е станале пред хората и казале, че той е казале, че Исус Христос е починале. Вие мусулманите, защо агресивни сте, защо вие ядосвате, защо вие нервирате. Хазрат Молви Назамдин Сахеб е бил много добър последовател. За него е казале, че преди Ахмадият той е бил голям лидер на Вахаби. Вахаби група е от Ислама. И когато той е станал Ахмадиец, тогава много хора са били против него и въпреки, че той не е бил толкова вече известен и въобще не е интересуване, и така той е прекарал живота много скромен и постоянен човек е бил. Никой не мислили, че това е някой много голям ходжа или учен човек. Хора са мислили, че някой работник или беден или нещо така. Толкова скромен е бил. Никой не знаеше, че толкова много знания има. Хазрат Муслим Мауд казали една смешка, помна една случка, че Хазрат Масих Мауд отишли в Сиалкот и там са били много против Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И когато той върнале, и тогава за който човек са разбрали, че той е Ахмадиец, на него са вредили и са създали проблеми голями. Молви Назамуддин Сахеб също отишли и изпратили на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на влака и хора са дигнали на изпражнение
на кравите и са хвърлили на Хазрат Масия Мауд алейхи салам и Хазрат Масия Мауд алейхи салам с радост е казали, че тези радости, тези дни къде са и въобще не ядосали и не нервирали. Различни начин това е разказано тази случка. Значи, накрая това е, че той с радост беле казали, че това е всичко заради Аллах Таала се получава и това противници, това е благата на Аллах. Този човек, значи, не на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, на него са хвърлили изпражнение. И той е станал след няколко време Ахмедиец, но преди да стане Ахмедиец, той разбрал, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам е истинския обещания Месия. Малко е било разстояние. И когато той слушале за Хазрат Масия Мауд алейхи салам и пеша е отишале в Кадиян. И когато отишале в Кадиян, разбрале, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам отишале на Гурдаспур. Той не знае, веднага е пристигнале Гурдаспур пеша. И там Хазрат Хамад Али Сахеб покойник той е бил много верен последовател и дълго време живели с Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е бил гост на някой къща и където е бил Хазрат Масия Мауд алейхи салам, там е било штора и молви Низамуддин Хафаз Хамад Али Сахеб е казале, попитали молви Низамуддин Сахеб, че той е в Хазрат Масия Мауд алейхи салам е заете и работи в стаята. Молви Низамуддин Сахеб е казале, че аз искам да срещна. Хафаз Сахеб е казале, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам забраниле и дали заповед, че никой да не срещне. Молви Сахеб е молиле, че некакъв начин искам да срещна с обещания Месия, но Хафаз Сахеб е казале, че как може да правам среща, че той е забраниле. И накрая, след много молене, той е казале, добре, разреши ми толкова, че аз от штора да само да гледам и лицето на Хазрат Масия Мауд алейхи салам или Хазрат Масия Мауд алейхи салам да Хазрат Муслим Мауд е казале, аз не помня подробности и той отишале към стаята на Хазрат Масия Мауд алейхи салам и дигнале штората и Хазрат Масия Мауд алейхи салам обикаля в стаята си. И тогава той е обърнале гръб към вратата и отишале, обикаляле, когато Хазрат Масия Мауд алейхи салам, Хазрат Муслим Мауд е казале, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам е имал нави, когато книга или брошура или нещо е писале, тогава той е обикаляле в стаята и бавен, слаб глас той е четеле също. И тогава Хазрат Масия Мауд алейхи салам писале някаква тема и много бързо е обикаляле, същото време челе и до стената, когато Хазрат Масия Мауд алейхи салам е обърнале, тогава молви Бурхануддин е казале, че аз съм тичал, че да не гледа Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Хафаз Хамад Али Сахеб е попитале, защо тичаш? И те са попитали, ти си гледал? И той казале, че да, аз съм разбрал и в пунджаби език е казале, който обикаля в стаята толкова бързо, той трябва да ходи много далече някъде. Той трябва да пристигне някъде много далече. Значи това личи, че той трябва да много да работи. Тогава той е разбрале, че той е много някаква велика сила изпратене. Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Това е една важна точка, но който може да има духовни очи, той може да разбере това. Без да говори с обещания Месия е отишале, но в сърцето е ковано е било това, че когато Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, че аз съм обещания Месия, тогава Аллах му е дале възможност, че той да бъде Ахмедиец. И след това толкова е бил вярен и че въобще той не интересувал, че някой говори против него. И значи бързо работене. Хазрат Муслим Мауд е казале, че много бързо това се действа в живота си. И той казале, че трябва да учете, че деца бързо да работят и бързо да мислят.
Но бързо не означава, че бързина да има, не бързо да развалят. Бързия е дявол, но дявол не мисли. Трябва да учете на деца, че те бързо да работят и да мислят, безмислено не. Често хора мислят, че първо да малко да почиваме и после ще работиме или после ще работиме така бавен. Това не е само за децата има. Голямите и хора, които има постове, те трябва да работят бързия начин. Ние вярваме на обещание Месия, който оценява на всяка секунда в своя живот. Даже Аллах Таала му е казали във видение, че ние трябва да обръщаме внимание, че трябва да оценяваме нашето време. За Хазрат Масия Мауд алейхи салам, Хазрат Муслим Мауд е казали, че аз съм гледал на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, че той цел ден е работили в къща, но всеки ден един път е излезнали за разходка. Всичко е срещи, работа и книгите, речите, но когато 74 години е биле, тук не трябва да успорваме. Някои хора има навика, че веднага почват да успорват 73 години или 74 години. Хазрат Муслим Мауд е казали, че около това години той е биле толкова редовен на разходка, че днес ние не може да изпълниме това нещо. Някога ние не отиваме на разходка, но Хазрат Масия Мауд алейхи салам задължително отиваше на разходка и казали, че той е казали, че в чист въздух и да получавате на чист въздух полза, това е много полезно за мозък. И той е казали на своя, че когато ще бъдете в чист въздух и работите, здравето също ще има и мозък също ще напредва и ще бъде силен и ще бъде полезен за света. Значи сегашно време трябва да обръщате внимание, че вашите деца и младежите трябва да играят в чист въздух и да отиват в чист въздух. И тези, които в джамия, студенти, които са час и половин, трябва задължително да бъдат час и половин вънка. Сега телевизия и тези, които игри има, въобще хора не интересуват заради телевизия, ако няма някаква сериозна причина. Значи задължително трябва да има и игри на чист въздух и разходка на веднъж на ден. И още обяснение за това, че тези хора, които враговете карат да страхува човек от смъртта, той е рецитирал на Джехлюм случката, който той е разказал в поезията, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам, когато отишли в Сиалкот, тогава ходжите са казали, че който ще отива при Мирза Сахиб, при Масия Мауд алейхи салам или ще слуша реча, тогава той ще развали своя брак нека. Той е неверник, ако да говорите с него или да четете книги, това е забранено, това е харам. Даже на тех да убивате и да биете, това е себаб. Това не е ново нещо, това е отдавна от ходжите. Но когато е бил Хазрат Масия Мауд алейхи салам, не са успяли да вредят, защото полиция имало е там и много хора са били, тогава не са могли да вредят на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, защото от четирите страни ахмадици са били и полиция и държавата. И те са решили, че когато те ще отиват, тогава ще говориме срещу тях и ще правиме нещо. Хазрат Муслим Мауд е казали, че аз съм бил с Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Когато Хазрат Масия Мауд алейхи салам тръгнали и влезнали в колата, тогава отдалече много хора са били, които са ударили с камъни, но колата е вървало много рядко, някой камък е бил ударен на колата. Те сами биха на нас камъни, но камъни с камъни един вид биха със своите хора. Удараха на своите хора. Имало е някои хора от тях близките села,
които са отишли в селата обратно на селата си и някой малко Ахмеди са останали там, на тях противниците са нападнали на това, който малко Ахмеди са останали. От тях е било Низамудин Сахиб, който следили са и са обиждали и са хвърлили изпражнение на и в устата са слагали изпражнение на кравата. И той усмихваше и той разказале Хазрат Муслим Мауд, че Молви Сахиб, когато се са подигравали и са били толкова Молви Сахиб да обратно да бъде агресивен или да обратно да говори на тях, хората казват, че той усмихваше и казваше, че Субханаллах, кое се получава този ден. Тези дни тогава има, когато пророци са идвали, Аллах е милостив към мен, който ми е дале това ден, че аз заради Аллах да търпа това всичко. И какво случва, че тези хора, които нападнали са, сами са били сърмували са и те са оставили са на него и са отишли. И когато врагове гледат, че тези хора страхуват от смъртта, тогава казват, айде да създадеме страх от смъртта. Аллах Таала в Корана е казале, че дявол на своите последователи казва, че ще ти убия. Но ако човек страхува, тогава той е дявол. Страхува от смъртта. Но когато не, тогава се знае, че той е приятел на Аллах. Защото приятели на Аллах знаят, че те са Аллах е изпратил това. Той е милостив към мен и той ми е дал това състояние, че аз заради него ям бой или хора да подиграват с мен и накрая враговете остават на него на мира. И за Молви Бурханудин има една още случка, че Молви Бурханудин Сахиб, както е казано, че той е бил много верен последовател и бил много усмихнат човек и радостен човек. Неговия смърт, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, след смъртта му мислили за една медреса, едно училище и после това е станало джамия. И един път той отишъл и казал, че аз в съня си съм гледала почивана ми сестра, която е почивана покойната ми сестра. И аз съм попитала сестра ми, кажи там как живее. И тя е казала, Аллах е много милостив, той ми е простил всичко и сега в рая живея спокойно. И аз съм попитала сестра ми, там какво работиш, какво правиш. И тя е казала, и това е смешка, че тя е продавала като сливи. И аз съм казал в съня, че нашия съдба е очудвана. Ние в рая също ли ще продаваме сливи? И те са били бедни и в съня също са мислили това. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато е слушале съня, е казале, че Молви Сахиб, това е тълкование съвсем различно. Но в съня също вие смеете и нали той много е били усмихнат и свеж човек. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че сливата или като грозде това е като плод, се казва бер, това е плод на рая. Значи това означава, че сестра е казала, че аз на Аллах обичта разпространявам или създавам в хората. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, значи вярваш къде и да живее, той трябва да работи. Не, че в рая той ще бъде на кръстени ръце и само ще има почивка, той пак трябва да работи. Както неговата сестра е казала, че аз в рая обещана Аллах раздавам на хората. И както тя е живела, ако
अल्लाह ताला साफ तौर पर फरमाता है Ако каквото ислам е наричале спокойствие и радостта, това е работа. Това е действие. Аллах е казале, че когато вие сте свободни, тогава още повече трудете и да тичате към своя повелител. Това е точка, който трябва да помните, че за вас в вярата няма спочивка, който светски хора наричат, на коя начин Коран ви обещава спокойствие и това може лесно да постигнете. Света, за кой начин разбира спокойствие и почивка, наистина това е грешка. И такъв начин, който ще търси почивка, той ще бъде сляп в този свят също и отвъдния свят също. Значи праведен човек, момен, който е, той трябва на себе си накара, че човек да бъде заед. Човек винаги трябва да бъде заед, една работа да свърши и да почне другата, да планува другата. И това е напредък на самостоятелния и също народ и на държава. Аллах да ни даде възможност. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر